Вълшебната жена от Константин Константинов. Защо бе дошъл Здравко на пързалката, сам не знаеше. Той нямаше нито жена, нито кънки. А пък малките дрипави вестникопродавчета никой не взема да ги повози. Преди 2 месеца умря и майка му, и той остана съвсем самичък в света. Цял ден скиташе из улиците и продаваше вестници. Из улиците вървяха тълпи весели хора с покупки в ръце. Добре облечени деца бързаха на някъде. Без да усети, повлечен от навалицата, Здравко се озова на пързалката. След него куцукаше трикраткия проскубан барончо. А в пазвата му мърдаше едно прибрано по пътя, полуумрял от студ гардже. Те спряха в подножието на дългата стръмнина, почерняла от весела тълпа. Ах, каква лъскава чиста пързалка! Какви чудесни шейни! Фрррр, фучат отгорете. Долу извиват бързо. Някои се прекатурват посред общ смях. После всички пак се връщат теглени нагоре. Бояди са ни лакирани, с кормила като на автомобили. Някои имат звънчета, други са с тръби, а една дори са запалено фенерче. С помръзнало носле, с ръце в джебовете, Здравко потъпва с крака скриптящия сняг и се прехласва. До него седи барончо. Той трепери от студ и страх и гледа в очите своя господар. Какво, барончо? Искаш да се повозиш ли? Погали го Здравко по главата. Или те страх? Ех, батинка, съвсем не е страшно то. Так му е за тебе. Вместо да куцукаш изведнъж, фърррр, от единия край до другия. Варда! Профуча в този миг голяма жена с 5-6 момчета и момичета. Тя едва некатурна, младия вестникопродавач. Но затова пък сама се обърна и всички се натъркаляха в страничния сняг. Здравко се усети виновен и се приближи да дигне шейната. Освен това, не му тъй му се искаше поне да пипне тая хубава блестяща шейна. Ей, дриплю, какво се пъхаш там? Я се махай! Не стига, че заради теб се обърнахме, ами и сега се пречиш! Извика едно от момчетата с бяла фанелка, с калпак и ръкавици. Аз исках да ви помогна, отвърна кротко малкия вестникопродавач. После като поглади кормилото, унесено добави. Колко е хубаво! Ха, харесва ли ти? И смяха се другите. Я тогава повози я догоре. Хем така по-добре ще ни помогнеш. Защо да не я повозя? Щом не мога да се возя аз на нея? Помисли си Здравко. Тък нали съм виноват, че те паднаха заради мене? И без да се двуми, той се впрегна във въжето и потегли нагоре по стръмнината. Тежката шейна. Отстрани вървяха другите и се биеха с топки сняг. Барончо подскачаше в трите си крака след своя господар. Навърха момчетата и момичетата от шейната веднага се настаниха и се спуснаха лодежки надолу. Здравко ги гледаше усмихнат и доволен, като че той сам беше в шейната. Пързалката бе вече опустяла. Снегът ставаше синкав. Далеч в града блеснаха лампи. Барончо изкимтя и досегна с крак своя господар. Мръзът ставаше по-лют. Наоколо бързо тъмнееше. Двамата приятели тръгнаха сами към града. В пазвата на вестникопродавчето промърда гарджето. Нищо, нищо, потърпи.
И на мен ми е студено, но ще потърпим. Още малко и ще мине. Ще се спуснем и ще стане по-топло, мърмореше Здравко. Фу, че реже тоя ветрец, като че камшици шибат. Когато стигнаха долу на завоя, Здравко се спря и изви глава. Ах, как блестеше сега, като сребърна, цялата опустяла парзалка. Месецът бе изгрял. Нямаше жива душа наоколо. А, не! Какво е това там горе, на самия връх? То расте, расте и бързо иде насам като голям светъл облак. Ха-ха! Та това било пак шина. Навярно закъсняла, последна. Ето, тя иде все по-близо, расте. Тя е с звънци, с лампички. Каква е чудна! Няма такава друга. Голяма, бяла, цяла лодка, не шейна. Звънчетата пеят като малки камбани. Какви хубави фенерчета! Сякаш свещи като тия, дето ги палят по елхите. И вътре никой. Само едно малко, малко момченце, колкото Здравко. Но цялото облечено в бяло и усмихнато. Изведнъж чудесната шена спря до малкия вестникопродавач и детето отвътре му извика. Хайде, качвай се по-скоро, де. Ела да се повозим. Здравко не смее. Той не вярва, че викат него. По-скоро, по-скоро, де. Нали виждаш, че е да за тебе? Качвай се. Без да се помни от радост, Здравко се качва вътре. Изведнъж и студът и умората му изчезват. А чудесната шейна се обръща сама, без някой да я тегли. Тя тръгва нагоре по стръмнината. Звънчетата пеят, пеят. Пъстрите фенерчета озаряват бялото момченце. То е хванало ръката на малкия вестникопродавач и усмихнато го пита. Е, хубаво ли е така? Здравко иска да му отговори и изведнъж извиква. Спри, спри, барончо остана, да вземем и него. Ще го вземем, ще го вземем. Отговаря бялото момченце и спира. Барончо запъхтян стига до шейната и скача вътре. И отново потеглят. Колко е дълга тая парзалка, мисли си Здравко. Ето, горичката се загуби и градът вече не се вижда. А шейната лети нагоре. Звънчетата пеят, пеят като малки камбани. Лампичките светят като големи пъстри звезди. Ах, колко е хубаво! Дано не се свършва. Ами, кога ще се спускаме? Пита той. Бялото момченце се усмихва повече и прегръща малкия вестникопродавач. Моята жена не слиза надолу. Тя се плъзга нагоре. Все по-нагоре и по-нагоре. При звездите и небесните снегове. Отговаря то и целува Здравко по челото. Слушахте Вълшебната шена от Константин Константинов. До нови срещи, мили приятели!